видни са усилията ни да се сформира в този парламент мнозинство, което да може да приема законите, но преди това да може да излъчи нормално, титулярно, работещо правителство. За тази цел е необходимо да има съгласие, единение на волите между повече от една политическа сила, защото разпределението на гласовете е такова, че една политическа сила не може по отношение на няколко неща. Първото е обща законодателна програма. Второто е синхрон в политиките, които трябва да се провеждат тук в парламента и в Министерския съвет. И третото – съгласие по отношение на правителството, което включва и персоналния състав. Когато говорим за Министерски съвет, личността, нейните качества, персонални, професионални са от огромно значение. Извървяли сме една трета от пътя. Тоест имаме виждане по отношение на законодателната програма. Очаквам разговори, конкретна работа, техническа, експертна по отношение на политики. Защото ако сравните програмите на първата и на втората политическа сила, в тях има много сериозни различия. И то не може да се работи по системата най-малко общо кратно. Тук говорим за ревизия, за мен в посока реализъм.